пауза, която те ще се подготвят и така нататък. Аз искам да използвам да ви кажа да видите някакви изложби. Един от авторите, всъщност двама от авторите тук, Валентина Григорова Банда, това са тези дънени клуби, а също инсталацията е много изгубената музика на моя народ. В дъното са фотографии на Деница Михайлова, тя не е тук, но нищо, фотографиите са тук. И Иван Димитров, това са неговите пейзажи там, той е тук, Иван е Димир, кога те видят. Така, който иска си поговори с него за неговите неща, аз няма да описвам дълго и широко, има, може да прочетете. Иван участва не за първи път, както и Ванда. И тя е тук, и с нея може да говорите. А може ли да каже няколко думи, Иван, за себе си? Да, защото така или иначе твоята... Днес трябва да се представя твоята изложба, така че извинявай, че ви задържим мъничко. Добър вечер. Здравейте всички. Гости на фестивала. Благодаря на организаторите, че пак ме поканиха. Участвам за не знам кой път, че се ли било. Да, ти си ветеран, но все път са и нови неща има. Тук има... Ами нови, но общо взето стила, така да се каже, горе долу същия. То пише тук, не знам ли трябва да го споменам, така да се каже, самоук художник съм, не съм учил никъде. Това не е толкова важно, пък не е лошо да се спомене, защото има хора, които, да кажем, имат до себе си желание, стимул, т.е. липси им стимул, казват себе, не съм, учил да са какво да се занимавам. Ако човек е упорит и го прави с любов, с желание и така, нали, надгражда с течение на времето, това, което прави, мисля, че се получават добри неща, както бих могъл да кажа, че са моите. Слава Богу, от тази година съм член на Съюза на българските художници, имах щастие да ме приемат там, което за мен е все едно съм се изкачил на Еверест, така си го чувствам отвътре. Ще се радвам така, ако разгледате нещата ми. Разбира се, не само моите, на другите, които са изложили. Да прекарате приятни мигове с тях. За картините няма какво да говорят, те говорят сами за себе си. Само мога да кажа, това показваме винаги, нощните пейзажи не ги рисувам нощен. Не ги гледи, там не стоиш нощ време да ги рисуваш. Не ги рисувам нощен, това са дневни теми, така дневни неща. Не неща, които се виждат през деня, но някакси въображението ми някой път ги представя как бих изглеждали през нощта и ги рисувам в тази ситуация и са интересни според мен, само и според вас. Желая да приятно прекараме на фестивала. Благодаря. Положителни емоции и така на това. Благодаря. Благодаря. Както казах, надолу на инсталацията на Ванда може да видите в едното помещение. В другото е инсталацията на Калуян, Пол Луконе. Тя също е свързана с перформанс и цикъл неща, които той прави тук. И също една мини изложба там има на шерната машина на Висислава Савова. Тя е такава малко хайко дзен изложба. Изпускам ли нещо, Света? Не. Оре! Айде! Почивка! Почивка за малко, това ще има един другичък филм.